Здравейте, приятели! Аз съм Тониш Хризотов и днес ще играем, разбира се, на нашата любима игра Sling Kong. Имаме нова оферта и затова ще правя клип, когато винаги има нова оферта. И гледах я оферта, вижте какво е готина. Някакъв камен човек, водно, кактус и мозък и някакъв подарък. Добре, да видим с нашето новото, предишното. Къде не козата бе? Къде беше това? Приятели, съжалявам, ако чувате нещо. Някакви звукове. Просто има сватба. И без да се бавим, започнахме в шоп. Влезнахме в шопа и даваме старт на нашето ново някакво стър. Трябва да взема. Това е да дава нов човек. Добре, мозъка. Добре, и да видим какво е от това. Е от тук. И като умре, какво става? Разпръсква се това. Какво е? Не разбирам. Корал. О, това е корал. Това е корал. И без да се бавим, започваме и другото. Давай. Този корал. Водното. Добре, и да видим той откъде е. От елементал. Да, и като се пукне, разбира се, изкача вода, като мира. Отиваме на втория. Мисля, така сега. Усещам, че ще трябва така да дам. Не. Усещам това. Да видим. Това е готино. Добре, да видим новото. Как ми? Вау. Аз към това. Добре, започваме с това. Добре. Защо? Да, стават такива гафове, приятели, затова задължително отиваме, без да се бавим. Щях да кажа, да, то остана едно и да не го взема. С приставите да ви... Не. Добре, това не ми беше нужно толкова много. Добре. Както са. Супер! Както са е от пустинята и искам ето този каменен голем. Не знам, кейф има. Мога ли така? Айде бе. Добре, айде само голема. Не. Къде какво беше тук? Имам два опита. Приятели, нещо си изхъбим. Честно ви казвам, нещо си изхъбим парите. Ма буквално. Буквалния смисъл. И пак няма го спечели. Спечелихме го. Добре, а колим откъде? Добре, пак от тук. Добре. И сега в този клип, приятели, ще изхъбим от тези палачета. Добре. Айде.
то заклати всичко. О, фък. То заклати всичко. Остава. Добре, дай повече. Да много в клипа да си мина рекорда. Добре, приятели, взимахме си, не, няма миним. Добре, 300 и нещо, няколко. Взимахме си още едно палаче. Не, щяхме да вземем. Добре, да вземем това. Мега! Това е трудно. Добре, да изгледаме един клип, задължително. Добре. Тека мисля да инсталирам Mobile Legends и да играем. Съвсем скоро ще има поредица. Точно. 25 парички са наши. Айде, последното. Не с това. С кораля. Мега. Пак ли мега? Добре, айде. Добре, и вече мисля, няма да приключвам клипа, а ще минем, ще поиграем два-три пъти на това. Добре, много шапката, какво? Шапката е шапка. И това е готино. Шапката е шапка. Вау. Хайде тези парички. Ай, стига де. Сега се излагам тук. Добре, по 3 ще гледаме бая клипчето. Така се печели повече пари. Да си кажа честно, приятели. Платирка. Платирка. Добре. Виктори! Добре. И 30 пари. Добре, сега ми трябва бая да направя клип, който игра бая, за да спечелим бая пари, за да имаме да харчим бая. Защо няма такива танага сега тук? Защо няма такива шопове, където може да си купуваш различни герои, но не да рандома, примерно, когато са падли, примерно тук. Ти да имаш, например, шоп, който си имаш шапки за еди кой си такова, да имаш, да си купуваш човечета, да си купуваш най-различни такива, това ще да е готино и да сте на те, където играеш да са различни, не само джунгла, да има и гробище, да има подводен свят, да има бая неща, отколкото само едно приятели, защото това е, признайте си, малко е гадно. Защото и сега, както бая пари имам, мога да си купа някои герои, да ни харча, сега изхарча 200 лева на празно, който паднаха на 400 лева, който те човечета в шопа, където ги похарчих, и те паднаха и просто не взимаха голема и чак на 600 пари. Значи голема в Clash Royale, ако го нямате, ще ми струва 1000 голд, а тук ми струваше 600. Да. По-ефтино. По-ефтино, но тук можеше да се спечели просто от първия път. А сега не ми се дава. Има... Сега ако още беше там голема, поне и да го похарча. Добре, бая парички и все пак да имаш там да си купуваш рядки карти или те
да имаш тапети да си купуваш по-хубаво и да имаш разнообразни бутони. Едно да такова за няколко секунди това да не действа, за други такова, един да действа, друг да не действа. Да има, например, зелени, които да действат само за няколко секунди, да не действат, да си каже, не знам да действат, например, сега. То е да. Ама да има някакви по-шантави да си купуваш повече пари да харчиш, защото, честно казано, аз искам да харча пари. Тук, защото, не знам, просто ми е интересно да харча пари. И добре, приятели, изиграхме няколко рунда на това. Следващия турнамент, ще го изиграем двамата, тримата, не знам колко гледате клиповете ми. Ако кой го гледа, ще го изиграем заедно, да си каже така. И ако ви е харесал този клип, харесайте го, абонирайте се за мен, пишете долу в коментарите какви игри да играя или какво искате да правя. Най-важното, цъкнете камбанката до бутона subscribe, за да сте първите и да знаете кога съм качил нов клип. И ще се видим в другия клип. Бай-бай!